Третият национален диабетен лагер на асоциация Докосни дъгата в партньорство с Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна и Варненския медицински университет срещна над 70 деца от цялата страна с бележити имена на българския футбол и поп-изпълнители в санаторно-оздравителен комплекс Камчия. Тази година мотото на лагера е «Да на спорта, не на агресията». Благодарна съм на Медицинския университет Варна и на УМБАЛ Света Марина, че продължават за четвърта поредна година, пета може би, откакто сме започнали кампанията за диабета, те да се с нас и да ни подкрепят. Благодарна съм, разбира се, и на футболните клубове и на Българския футболен съюз за подкрепата, която ни оказват и се включиха така сърдечно. Големи благодарности на министър Красен Кралев и на Министерство на младежта и спорта, защото този проект Младите хора, бъдещето на България, това сме ние, финансиран от Министерство на спорта по програмата за хазарта. Стартираме една инициатива съвместно с футболните клубове от А-професионална футболна група Левски, Лудогорец, ЦСКА, Славия, Дунав, Русе, Ботев, Пловдив с нас, за да проведем една импровизирана тренировка с децата. За да покажем, че всички заедно, обединени, можем да постигнем много повече. Днес сме тук, за да отправим един призив. Да на спорта, не на агресията. Не на агресията на стадионите, не на агресията по улиците, не на агресията в училище, не на агресията в къщи. Защото знаете, че семейството е най-важната част от живота на един млад човек. По време на откриването, организаторите и децата, участници в лагера, бяха приветствани от изпълнителния директор на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна, професор Валентин Игнатов, и от помощник ректор на Медицинския университет Варна, инженер Деян Гранчаров. Пожелаваме едни слънчеви дни и предния път го казах. Правете лотори, като пазите база, като изпълнителния директор и дети чупеки. Само лотори. И като гледам каква пляна от футболисти има тук, които са мои побили много дълги години, освен плуване, явно ще има и футбол. Бъдете живи и здрави. Пожелавам ви да сте здрави, да спортувате, разбирам, че всеки от тези лагери са под мотото на спорта. При такава плеяда от хора, които са се включили в организацията на това нещо, съм сигурен, че спортните мероприятия ще бъдат на висота. Докато спортувате, бъдете надъхани, бъдете нахъсани, но естествено агресията е нещо различно от фейерплея, така че имайте това в предвид. Своите пожелания към децата отправиха с музикални поздрави видните български изпълнители Есил Дюран, Яна Каменова, Емилия Валенте и комедиантите от Тоторутка. Бележити имена на българския футбол се обединиха около каузата «Да на спорта, не на агресията» за радост на участниците в лагера. Очаквам повече инициатива от такива като мен и така, повече клубове да поемат инициативата и да се грижим и да помагаме на тези дечица с каквото можем. Как смятате, че трябва да се води борбата с агресията? Ами моето мнение е, че наистина последните години агресията така започна да взема застрашителни размери. Може би е отражение на целия тежък живот, който караме всички тук в България. Според мен изхода е в много разговори. Вие като медии също трябва да пропагандираме едно по-толерантно отношение между нас, между хората. Естествено, че и спорт е така съществен фактор, който може да обедини хората и да вървим в тая посока. Спортната злоба е едно, агресията е съвсем друго. Спортната злоба всички я знаем на терена. След като свърши матча, ние сме си приятели и това го пожелавам всички да го правят, защото футбол е за хората. Спорт е за хората, да гледат, да се радват, да аплодират. И евентуално, ако има грешки, нали, нормално е да се чуват дюдюкания, но това
Това е хубавото. А не да се има скандали и побоища, което не е приятно за гледка. Някои от децата в лагера идват всяка година. Симона е щастлива, че е сред хора, които я разбират. Открих страхотни приятели, които винаги са до мене и си изкарваме страхотно. Нещо, което ме кара да се връщам всяка година тук, са приятелите, които са съгласни да дойдат. Изкарваме се невероятно. Пеем, танцуваме, играем. Всичко е супер забавно. Мен също му връщат приятелите, хубавите моменти, които стават на лагера, емоцията винаги е на макс, постоянно сме хепи и като цяло лагера за нас ни очакваме цяла година и вече последните дни, броим вече дните, че нямаме търпение да настъпи този момент. Божидар е тук за първа година, но няма търпение да се срещне с спортистите, които подкрепят този социален проект. Радва ли те това, че ще имаш възможност да се срещнеш с големи имена в българския спорт? Да, това най-много. Ти тренираш ли нещо? Футбол. В Арда Кърджали съм. Очаквате ли, че ще изгрее някоя млада надежда? А, разбира се. Абсолютно. Всичко е до късмет и след като те спортуват и тренират и играят, разбира се, че имат шанс да попаднат в редиците на Левски. Ако видиме някои талантливо дете, при всички положения ще искаме да го привлечеме в Академия Лудогорец. И нашата академия чака добри деца и също ще направим каквото трябва евентуално да го привлечем. Надявам се, естествено, след като и моя път е тръгнал по този начин, бях също така детенце, ритах по улиците, тогава нямаше тези телефоните, комуникации, които и бяхме по цял ден по улиците така. И спортните училища, естествено, аз съм за спортните училища, едно развитие на децата, за да може да има така да станат легенди на България. Пожелаваме го от сърце. Хората, които са тук, които организират това и са причастни към нашата болест, това са достойни хора за уважение. Те ни помагат в случай, когато ни трябва помощ. Дават ни някои съвети, които ще бъдат полезни за в бъдеще. От 2016 година Асоциация Докосни дъгата партнира с футболен клуб Левски. Имаме две деца, които тренират в школата на Левски и това, което мога да кажа, е, че те мислят за група. Децата на Асоциация Докосни дъгата са първа клас. За нас няма разлика. Диабета не е болест, диабета е състояние. И аз няма да позволя тези деца и младежи да бъдат разграничавани от другите. Призоваваме за толерантност, призоваваме да бъдем заедно, призоваваме да се обичаме. Няма нужда от приказки, има нужда от действия. Това общество има нужда да се обича, защото това е пътя. Ще бъда благодарна на всички учители по физическо възпитание и на клубовете, които изпитват притеснения да взимат деца с диабет, да се обърнат към нас или към която и да било институция, която би могла да им обясни какво значи състояние диабет и да не се притесняват да взимат деца да тренират. Гониха много наши деца, гонила съм ги до дупка и аз. Какво ви накара да се запишете отново? Какво е моето ново семейство? Докосни дъгата. Денислава Ангелова направи най-доброто за моето дете, което има диабет тип 1. Подари солинова помпа, сензор за следене на кръвната захар и даде ново начало на нашата съдба, на нашия живот. Усещате ли подкрепа от държава? Лагера все още продължава да се издържа от асоциацията. Искрено се надявам, че в даден момент лагера ще получи и финансиране от някоя институция. На този етап правим това, което можем сами. Аз съм щастлива и доволна, защото винаги имаме подкрепа. От неправителствени организации, от болницата, от университета, от, както виждате, клубовете. Миналата година пак бяхме баскетбол, волейбол, футбол. Не е ли време и държавата да поеме своята част? Абсолютно, време е. Време е държавата да си поеме ангажимента не само към децата с диабет и младежите, а към всички деца на България.